Здравейте! Много ми е драго, че всички сме тук. Когато ми се обади Ирена, нали, всъщност първо ти ми се обади. Точно така. Значи тя е в основата на всичко. Може и Ицо да ми се е обадил, но писателите имат къса памет и това ги кара да пишат все нови и нови неща. Нали, защото ако имаха силна памет, щяха да седят, че са написали достатъчно и да прекратят. Да говоря за доброволчество. Винаги съм си мислил, че... Не, че винаги съм си мислил. Всъщност, докато бях млад, мислех, че човек е много голям съд. Съд, не Пернишки районен съд, а съдина. Голям, почти бездънен, в който могат да се сипват какви ли не блага и удоволствия. И човек е длъжен през цялото време, нали, да извлича от света блага и радости и какви ли не неща и да ги хвърля в този бездънен съд. Но се оказа, както Ицо добре знае... Не, не исках да кажа това. Аз съм го докарвал до какви ли не чудеса, но човек е много малък съд. Веднъж се наяжда, напива, прави там и други неща, които по-младите не знаят какви са. Шегувам се, по-добре знаят. И вижда, че е много малка съдинка. Какво може толкова да направи? Да изкара заплата от 14 трилиона лева? Все едно може да си купи завивка, колкото футболно игрище и да спи с нея. Направено от чист... Кажете нещо много скъпо. Лен. Лен е ефтин. Кажете нещо по-скъпо. Карловска куприна. Карловска куприна за парашути. Не може. Не може. Човек за себе си, ако прави, той нищо не може да направи. Всъщност, стига до една досада, отвращение и пресищане много бързо. А ако иска да прави нещо в живота си човек и тръгне да го прави за себе си, той ще стигне до отвращение и пресищане много бързо. Заклевам се. Аз съм го усетил.